кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus. Обнадеждаващо намаление в броя на произшествията по линия на пожарната безопасност отчита Петричката районна служба. Началникът главен инспектор Стоян Тилев обобщи, че през 2022 година екипите са се отзовали на 305 подадени сигнала. За сравнение, през 2021 година броят е бил 400. Тенденцията е добра. С този спад, който бележим, посочва началникът на районната служба пожарна безопасност и защита на населението в Петрич. 2022 година, да кажем, че е една успешна година за пожарната в Петрич. Успешна защо? Ако е производствено предприятие или търговско, там колкото повече, толкова по-добре принася обратното, колко по-малко, толкова по-добре. Така че в числово изражение имаме намаление с около 25% общо на всички пожари. Иначе имаме намаление както с тези с материални загуби, така и с тези без материални загуби. Говориме за сухи треви, отпадъци, стърнища, гуми. Причините за това са предимно усърдна работа с вас, медиите, с общинска администрация. Значи направени бяха няколко инициативи, почистени бяха сметища, гумите се събират, виждате, че имахме по 2-3 пъти на ден, а сега в месеца 1-2 пъти на гуми излизаме. Комините явно са не чули с призивите и апелите. Имаме намаление от 32 броя през 2021 на 19 броя. Може би поради това, че поскъпна дървения материал и въглищата, но все пак да се надяваме, че са почистени комините и са изправни. Господин Тилев, остава ли човешката небрежност основният фактор за избухналите пожари през 2022 година, статистиката? Неизбежно е. Без небрежност няма как да се случат нещата. Иначе има и като причини за техническа неизправност, небрежност най-вече и ремонтни дейности. Запалване на моторни превозни средства, тук имаме ли ръст или намаляват поради технически причини? За миналата година имаме намаление, но за съжаление пък тази година имаме вече 10 дни, 4 превозни средства, 2 микробуса, 2 леки коли. Вчера за малко да направим и влак, т.е. да се хване за малко и вагон. Но не се случи, за щастие. За първите 10 дни на тази година огнеборците от районна служба пожарна безопасност и защита на населението Петрич са се отзовали на 10 сигнала за произшествия. Всички те са с материални щети. Призивът на огнеборците отново е за отговорност при боравенето с огън на открито и закрито. Кабелна телевизия и високоскоростен интернет. Привилегията да си абонат на Net Plus.